Здравейте! Шервайте, абонирайте се и следете канала, защото интересното тепърва започва. В този епизод ще ви разкажем за тунингованото Porsche 1000 коня и ще ви кажем какви модове сме направили. Сега отиваме да я вдигнем на клика, ще ви покажем новите хибридни турбини и всички разработки, които сме уточнили в момента. Колата има много силни времена и така да го кажем е кошмара на пътя за всички пистови мотори. Айде! Значи първо да си зададем няколко въпроса, защо един човек би си купил Turbo S и би го, така да се каже, тунинговал, апгрейдвал и така нататък. Единия вариант е, нали, чистото чувство, което искаш да изпиташ и винаги ти е в малко това количество емоция, именно ускорението на автомобила. И не от друга страна, нали, малко значимо нещо е, че технологиите много напреднаха вече и доста нови автомобили има като по-нови генерации, които с, така да се каже, един най-обикновен тунинг, даунпайпи, ремап и така нататък биха били, нали, такава кола в улични условия. Например, BMW-та, нови вакчета има такива, Audi RS, шестици и така нататък. Една от причините е да не ми обръщат огледалата масовите коли, а другата причина е чистото чувство на сила на ускорение, което винаги е малко в душата на един драгаджия, така да го кажем. Какво направим по колата? Сега ще ви я вдигна на крика да видите. Сложени са хибридни турбини Turbo Engineering 1000 коня, най-големия хибрид за Porsche Turbo S. Сложени са, както знаете от миналия епизод, кулери на DO88, инконелена генерация колектори K-Line и даунпайп, изработени от мене. Има монтирана система за Haldex контролера, нали, по-силен Haldex контролер, който да може да се настройва предно-задно, да натяга повече Haldex на предните гуми на фирмата Cybec. И не на последно място имаме компютърче наречено COP, с което подобно на MHD-то правиме ремап на компютъра, гледаме доста живи данни, над 150 неща има, които мога да гледам, ЕГТ-та, налягания на масла, налягания в турбото и така нататък. С който коп имаме опция да се закупи от представителя и ремап на кутията, без който ние не можем да достигнем тази мощност, защото съединителите, без да се натегне кутията, не може да действат над 650-700 коня. Тук се вижда. Това е колектора. Ето ги. Целият този тунинг, който е направен, така да се каже, това е само периферия по двигателя. Много
коли могат да достигнат тази мощност, но не много коли могат да го достигнат с стоков двигател. А именно тук имаме сток двигател, сток кутия, сток съединител. Само променена периферия и близо 1000 коня, даже може да ги надхвърляме в момента, но не на последно място имаме монтирана метанолова система на Snow Performance с две дюзи в Y пайпа отгоре на смукателната система. Имаме 4 гуми Toyo R88, без които стартирането е невъзможно. Предните гуми, по мнение на други запознати с моторспорт поршетата в България, казаха, че няма нужда, но след като пробвахме без, нямаше никаква разлика в терминалата, само влошаване на 60-те фута, а именно 10 кг тежат повече двете гуми отпред, отколкото масовите Мишелини или Континентали. Но тези 10 кг явно не се усещат на мощността от 1000 коня и автомобила като цяло е супер олекотен в оригинален вид, тежи тони 500, както казахме в миналия епизод. Сега какво усещаме като ускорение? Ускорението от 0 до 100 е почти същото, но от 100 до 200 е доста впечатляващо вече, както и от 200 нагоре е много страшно. Като миналия път казах в епизода, че автомобилът е закупен, за да се видят къде са слабите страни на колата, и вече мога да кажа, че слабата страна е в старта, защото на такъв тип автомобил старта му е най-труден, а именно първите 50 метра. Винаги драга е първите 50-100 метра, за да се сложат конските сили на асфалта. Просто не е драга джийка това, ами така да се каже, доста силна евридейка и доста силна кола от 100 км нагоре. Правихме няколко теста с бързи коли по 1200-300 коня GTR с няколко мотора, 1000 кубикови BMW-та от тия 2017 година, много не им разбирам, по 200 коня, които са, но автомобила се представи доста впечатляващо. Много изгодно бяхме закупили OZ Ultra Leggera, които пак ги бяхме мерили, че уж са 1 кг по-тежки от оригиналните, но дори с оригиналните и с леки гуми няма абсолютно никаква разлика в данните от 100 до 200, от 200 до 250. Има само влошаване в 0-100, така да го кажем, като данни. Така че на автомобила изобщо не му играе роля колко кила са му джантите, колко кила са му гумите, и в този ред на мисли мога да кажа, че неща, които съм очаквал, както при Мицубишито, най-малкото нещо да се направи, да се олекоти, да има разлика, и е имало разлика. Тук нещата не са точно така, просто колата си е сметната от производителя явно и такива кило-2 не му оказват много влияние на автомобила. Значи автомобила сметнахме да бъде в този сетъп, защото в момента геометриите на турбините са активни. Това е максимума на скоростната кутия, максимума на двигателя. За да стане по-мощен, трябва да се сложат други ботала, други биели, да се сложи друг съединител на автомобила и тогава вече отива в драгаджийски сетъп и няма да бъде толкова приятен за шофиране в града, за шофиране по пътя. Ще тръгва след 4500, в момента спула на турбините е супер добър, почти в стоков вариант, около 2500-3 започва да идват нютони. В България има още няколко бързи поршета,
които са тонинговани в ES Motors, които реално направиха и моят софтуер на автомобила. Едното Porsche 1300 коня близо, даже малко ги надхвърля. Другото е около 1600. Автомобилите са супер бързи, супер сериозни, но цената на тунинга тогава отива близо още колкото струва колата, така че не виждам първо възможност да си купа още едно Porsche в тунинг. Второ, това не ми е драга джийката на мене, че да инвестирам такива пари и автомобила ми доставя удоволствие в този вид, в който е в момента. Супер бърз е и няма да могат да ме бият моторите, така да го кажем. С няколко мотора карахме, както казах, 1000 кубикови. Разликата е много голяма. Сега мога да има 2-3 драгстера мотори, които да се позадържат такава около колата, но с толкова вариант мотори, примерно с някакво рематче, просто разликата е доста сериозна. И така BMW-нца с даунпайпчета и MHD също ще им бъде малко трудно. И след малко ще се повозиме да видите за какво става въпрос.